Здравейте, прекрасни хора! Дълъг път минаваме, преминавайки през живота си. С много неща се сблъскваме, много неща ни се случват, огромни уроци учим, много добри учители срещаме по пътя си. Днес обаче, докато разглеждах библиотеката, аз съм човек, който много обича книгите и общуването с книгите. И някак така и не се научи да използвам тези електронни формати на книги. Не, че когато не се наложи и нямам друга опция, не ги използвам, но общуването с книгата за мен винаги е било нещо изключително ценно и много приятно. Та докато се рових из библиотеката, търсих си нещо приятно, открих най-специалната книга в моя живот. Тази книга, която буквално ме преобърна, буквално ми показа, че има и нещо друго, освен всичко това, за което ми говореха тогава. Казвам така, защото това се случва в далечното минало. Това звучи малко, все едно съм някъде на около 800 години. Но наистина това се случва в едни времена, в които нямаше интернет, в които нямаше статии, семинари, учители, до които да имаш достъп и от които да получиш някакво знание. И когато открих тази книга, тя е не много дебела, едно тъничко книжле, но когато я открих, никога няма да забравя как тази книга буквално ме удари по главата, буквално ме тресна и ме отрезви и ми показа, че всички онези неща, които съм си мислила, всички онези усещания, които съм имала, може би има нещо вярно в тях, защото това беше един период, в който не се говореше за нещата, за които си говорим днес с теб. Така, всички тези неща, повече като че ли се криехме, че говорим за тях, че правим, практикуваме и така нататък. Ето това е книжката, която наистина преобърна моя живот и аз я имам винаги в библиотеката си. Колкото и пъти да съм сменила мястото, където живея, колкото и пъти да съм преподреждала библиотеките си, тази книга винаги съм намирала начин да присъства така в моята библиотека и от време на време си отгръщам и тя ми напомня за момичето, което бях преди години, за всички онези мисли, мечти, купнежи, трудности, през които съм минала. Ето я представям вие, това е любимата ми книга. Тя се нарича Четирите споразумения. Разбира се, лайфа подава огледално образа, затова я виждате огледално, на Дон Мигел Руис. Практическо ръководство за лична свобода. Ето това ми даде тази книга. Толтекска книга за мъдростта. В нея, вижте колко е тъничка, събрана е толкова много мъдрост, която дава такова невероятно усещане за лекота и за свобода, защото всъщност тези четири споразумения човек ги изключва със самия себе си и те наистина имат силата да обърнат живота. Моя го преобърнаха наистина наопаки и всъщност от тази книга започна така цялото преобръщане, което се случи в мен. Сега само ще ти прочита тези четири споразумения. Аз съм уверена, че повечето от вас познават много добре това книжле, но пък защо да не си напомним отново четирите споразумения, които дават такава голяма лекота. Първото споразумение – бъди безгрешен в словото си. Така, няма да ги коментирам. Всеки един от нас така има мнение по темата и по въпроса. Второто споразумение – не приемай нищо лично. Ето това направо ме удари по главата, като с някаква тухла четворка. Буквално ме разтърси и ме отрезви. Наистина, това споразумение преобърна много неща за мен, защото аз съм силно чувствителен, силно сензитивен човек. Улавям в пространството много-много финни нюанси на всякакви емоции, мисли, ако щете, енергии, вибрации и аз бях безкрайно чувствителна, когато някой ми каже нещо, когато дори то да не е насочено към това да бъда наранена, така че не приемай нищо лично е онова
споразумение, което аз направих със себе си и което ми даде истинско усещане за свобода. Третото споразумение не прави предположения, нещо, което си позволяваме постоянно да правим. По-добре попитай, по-добре провери, отколкото тук в главата да се въртят някакви странни мисловни процеси и ти да правиш предположения, които почти на 100% не отговарят на реалността и на истината. И четвъртото споразумение – винаги прави най-доброто, на което си способен. Това са четирите споразумения, които всъщност човек е добре да направи със самия себе си. Четири споразумения, които дават невероятното усещане за лекота. И понеже аз съм човек, който наистина обича общуването с книгите, обичам разлистването на страниците, обичам миризмата на една книга, а пък когато времето е малко по-хладно, когато е малко по-дъждовно и мрачно, това пък е идеалният момент, в който да отвориш някоя прекрасна книга, някоя книга, която ти е подействала добре. Аз не съм от хората, които използват книгите еднократно. Особено книги, които много дълбоко са ме докоснали, много дълбоко са ме преобърнали, защото в последствие, в пътя на човека, той среща още много. За някой може да е книга, която да го е преобърнал, за друг може да е учител, човек, който му е помогнал в някакъв ключов момент от живота. Но така или иначе, ние, минавайки през пътя на живота си, непрекъснато срещаме неща, които ни докосват дълбоко, които кликват в точния момент с всичко това, от което сме имали нужда. Аз след това открих още много книги, но тази е първата и тя завинаги остана в сърцето ми. И много често аз се връщам обратно към книги, които са ме докоснали силно. Ето това исках да ти кажа. Аз не съм от хората, които минават през една книга, след това я пъхат в библиотеката и повече никога не я отварят. Когато усетя, че някоя книга ми е много специална, много важна и ме е намерила наистина в точния момент, тогава тя обикновено стои на нощното ми шкафче и аз дори имам един много странен такъв навик. Аз не обичам да чета книгите бързо. Защото бързото прочитане на книгите някак си ти отнема възможността дълбоко да осмислиш нещата, които си прочел. Разбира се, говоря за дълбоките книги, за тези книги, които наистина дълбоко влизат в нас. Обикновено това са книги, от които чета поне повече от 4-5 страници на ден или на вечер, защото искам така да си запазя максимално дълго време тая медена вибрация, която ми носи книгата. И имам навика да чета няколко книги наведнъж. Обикновено около мен има няколко книги едновременно, които така ми носят много приятна вибрация и много приятно усещане. Това е една от книгите, която почти винаги е много близо до мен, за да ми напомня. Защото с едно прочитане на четирите споразумения, човек няма как да ги осмисли дълбоко, няма как да ги приложи в живота си. А едно знание, ако не бъде приложено истински в живота, то не върши особена работа. Така че ще ми е много любопитно да споделиш коя е твоята книга, която е преобърнала твоя живот, твоето осъзнаване, твоя начин на поглед към света, защото тази книга направи точно това с мен. Аз я открих в едни времена, в които за нещата, за които си говорим днес, като че ли беше тема табу, като че ли малко смеехме да си коментираме тези неща. И няма да забравя, че излизах от къщи, слагах си я в чантата и отивах, аз тогава живеех в Пловдив, близо до така наречения Младежки хълм. Отивах на Младежкия хълм, имах си там една любима пейка, близо до влакчето, и там има една детска железница, от която пък аз имам спомени от съвсем малко дете. И сядах на една пейка, отварях си тази книга и буквално се пренасях в абсолютно различен свят, в абсолютно различно измерение, така че тази книга за мен е истинско съкровище и тя ми носи толкова много спомени, връщаме толкова много назад и ми е толкова лесно, когато погледна тази книга,
да осъзная огромния път, който съм извървяла, защото всеки път, когато я взема в ръце, тя ми напомня за момичето, което бях, за мястото, където се намирах и много бързо мога да осъзная целият път, всички стъпала, които съм преминала, всички дупки, в които съм влязла, всички падания, които така съм преживяла, ставания, ожулвания, понякога сериозни удари на главата и от разбиването на стени с глава. Всички сме го правили, знам, че е така, особено в един определен период от живота си. Така че спомни си коя е първата книга или първият човек или първият учител, до който се докосна и който наистина те преобърна, наистина ти даде вяра, че онези твои мисли, чувства, емоции, неща, които те вълнуват, всъщност вълнуват и други хора, вълнуват и още някой, който като теб търси отговори, задава въпроси и се опитва да преминава с все по-красиви стъпки през така житейския си път. Това е, което исках да ти кажа. На мен лично ми стана супер мило и уютно. И това е книгата, с която така ще си припомня някакви неща през следващите дни, защото наистина времето е едно такова по-мрачно, по-хладничко и то предполага човек да се сгуши под едно топло одеяло, да си напали свещички, да си пусне аромати в дома и да отдели малко време за себе си с хубава книга. Ще се радвам да ми кажеш коя ще е твоята книга. Знаеш ли, преди време в студията ни и в Пловдив и в София направихме библиотека, в която аз помолих хората да донесат всеки точно тази книга, която наистина му е дала много в конкретен момент, защото може би тази книга ще намери и друг човек в точно такъв конкретен прекрасен момент. И хората донесоха прекрасни книги, които да споделят с другите. Имаме прекрасни библиотеки, особено в студиото ни в Пловдив. Така че споделянето на това, което е докоснал теб, може би ще помогне на още някое човешко същество да открие правилните отговори на въпросите, които го вълнуват към този момент. Нека да е много медено-меден. Събуди слънцето в сърцето, събуди слънцето в твоите мисли. Върни се дори назад в хубавите спомени, които имаш с някоя хубава книга, която наистина си открил, която наистина те е намерила и те е докоснала. И ще видиш, че ще осмислиш с истинско приятно съдържание следващите часове или дни или мигове, които ще отделиш на тази хубава книга. Защото наистина всяка хубава книга, тя е един портал към една друга реалност. И си струва понякога да влизаме в тези красиви, прекрасни реалности, да научаваме още за себе си чрез тях и да разширяваме още малко кръгозора и начина, по който гледаме на света, защото това е истинското богатство. Нека да са много вълнуващи дните ти, нека днешния ден да ти е слънчево и медено, защото с хубава книга и с прекрасни хора, които знаеш, че са някъде там и вървят близо до теб, живота става чудно, прекрасен и магически вълшебен. Такъв да е денят ти. До скоро!